То аз му ги вкарвам от чоп. Давай, яви. Добре. Вижи стика между краката. Браво, бе! Браво, бе! Дай! Браво! Давай! По-бързо движи ръката. Можеш ли да е фар? Защото ти я бия леко. Добре. Още две, още две. Още две. Браво! Последна. Нищо. Аз ще изчакам спокойно. Дай. Добре. Дай. Напред. Добре. Дай. Добре. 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 Точно така. Напред ръката. Пред тебе. Дай. Дай. Нищо дай. Добре. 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 Давай.
Вот. Дай пак. Дай. Учи. Добре, бе, добре. Аз като е силно сайлата виждам. Въпрос е, когато ти е. Когато правиш е това. Правиш е така, се дърпаш, се сукаш на това. Когато се завърта, не? Ще хващаш на пред стел. Като ли да няма хвареш, тя ще се удари тук или ще падне долу. А като ще е така, ще ти огъне, ще влезе или ще ти падне зад тя ще влезе. Това пред теб. Хоп. Хоп, напред. Напред ще ти. За, горе. Хайде. Връщай се. Връщай се. Напред. Напред. Добре. Дай пак. Ето беше бум. Пожалам. Давай. Давай, пока. Давай, ауте, нет!